Твой ден се завръща след рекламите. Време за политическите коментатори. При мен в студиото с журналистът Людмил Илиев и Светозар Желев, Национален център за книгата. Здравейте, благодаря, че приехте. Здравейте. Господа, успяхте да погледнете горе-долу конфигурациите на така, състоянието на парламентарните партии, тяхното намерение да подкрепят или не подкрепят предложението на Продължаваме промяната Демократична България. Аз оставам с впечатление, че всички си се борят с корупцията, но никой няма да подкрепя конкретни законопроекти. Да, поне и то беше ясно, така или иначе, защото през последните три години се наслаждаваме на един океан от думи и така идеи по отношение, по-скоро думи, по отношение на това, че всички са против корупцията, но в крайна сметка почти никой не направи нищо в тази посока. Разбира се, имаше стъпки, имаше приемане на някои закони, но продължава да не остава, как да кажа, по-скоро да остава проблема за неразбирането, за генезиса на корупцията и за единствения възможен път за борба с нея, а именно съдебната реформа. Не успяха политическите партии, тези, които се борят за съдебна реформа и за въвеждане на ново законодателство, да популяризират и да комуникират защо толкова важна е съдебната реформа, защо всеки един човек в ежедневието се зависи от съда, защо в крайна сметка една част от обществото се чувства безнаказана, защо няма осъден политик или служител обществен за корупция, защо в крайна сметка в тази държава продължаваме да живеем в един ужас и страх, постоянен страх от това какво ще случи с нас и все още единственият път да се спасим е корупцията отново. Господин Илиев. Първото нещо, което трябва да имаме предвид според мен е, че това, което предлагат ППДБ е необходимо. То трябва да се приеме независимо дали ще стане основа за парламентарно мнозинство или не. Законът за съдебната власт, например, е необходим, защото ние направихме промени в Конституцията в края на миналата година и те трябва да влязат в действие посредством този нов закон за съдебната власт. Нали самия факт, че това до сега не се е случило, е страшно компрометиращо за нашата държава и въобще за представата ни, че ние сме правова държава, че имаме върховенство на закона, защото на практика съдебната власт продължава да функционира по същия начин, както е функционирала при стария си режим на управление, който вече го няма. Други закони, например този, който е закона за подаване на сигнали при нарушения, ми той е необходим по линия на плана за възстановяване и устойчивост. А от изпълнението ни на ангажиментите ни по този план зависят ужасно много пари, безвъзмездно финансиране, които ние очакваме да получим, а не правим нищо, за да ги получим. Това е страшен проблем и на мен. Аз съм просто изумен, че изобщо обществеността не обръща внимание на това. Имаме европомощ в размер на милиарди евро, която ние ще изпуснем, защото сме прекалено заети с семейните драми в ДПС и с реалити шоуто на величие. Така че тези неща са необходими. От друга страна обаче, самите ППДБ не направиха така, че да улеснят този процес по възприемане на тази тяхна програма. Значи не може ти да излезеш публично и да кажеш, че който не гласува тази тяхна декларация, на практика подкрепя корупцията. А другите политически сили, каквото и да си мислим за тях, си имат свои собствени съображения, имат си свои собствени намерения, свои собствени цели. И ти ако търсиш някаква подкрепа от тях, ти съответно трябва да направиш някакъв компромис. И не може тази декларация да се представя като един вид Божии скрижали, или приемаш, или отхвърляш, а трябва, ако се мисли за някакво мнозинство и въобще за някакво единство в този парламент, тя трябваше да бъде процес на преговор. Обяснете ми нещо. Ако се събере мнозинство за подкрепа на тия 7 антикорупционни точки, защо кому е нужно отлагането на мандата, връчването на мандата и съставяне на правителство? Ние, ако имаме мнозинство за 7 супер тежки антикорупционни закона, имаме мнозинство и за правителство. И звучи като тупане на топката. Като нещо, което означава, ние знаем, че вие няма да подкрепите, ние знаем, че няма да направим правителство, но искаме малко повече време да се вземем след изборите. Не мисля, че е така в никакъв случай. Първо, предлагането на тези антикорупционни закони, защото антикорупцията и борбата с корупцията е нещо, което смятаме, че всички политически сили са обединени
около тази идея. Поне в политическото им говорене това се чува. И разбира се, това е нещо, което най-много касае българския народ и избирателите. От тук нататък обаче гласуването на тези антикорупционни закони и управлението, връчване на мандати, съставяне на правителство е съвсем различно нещо. Защото всъщност видяхме какво се случи в предния парламент. Бяха гласувани промените в Конституцията, беше събрано мнозинство, след което обаче, когато нещата опряха вече в изпълнителната власт и промяна на управленията на регулаторите, което всъщност беше големия проблем, който събори правителството и парламента предния, тук вече няма разбирателство между който и да било. Всеки една от политическите сили има своите виждания в този въпрос. Така че за мен заявката от страна на ППДБ е, че първо има нужда от законодателна рамка, в която да може да управлява който и да е кабинет. Независимо кой ще получи сега мандата, дали той ще успее да го случи или не. Но в крайна сметка това ще бъде рамка, която да заложи възможно всеки следващ парламент и правителство да управляват некорумпирано. Това е големия разговор. И ако сега директно бъде връчен мандата и той не бъде изпълнен, което е почти абсолютно сигурно, и отидем отново към избори, няма да имаме парламент, който да гласува каквото и да било. Ние отново ще влезем в същата политическа криза за следващите 4 месеца. Господин Илиев? Според мен въпросът за правителство трябва да бъде отделен и независим от тази антикорупционна промяна. Програма, прощавайте. Или, както каза колегата, не бива въпросната програма да се възприема като една предпоставка нито за мнозинство, нито за правителство. В крайна сметка ние не създаваме правителството за да... и не оставяме парламента работещ, за да приемат няколко закона. Те трябва да управляват държавата. Има ужасно много други неща, които трябва да се вършат и които са важни за гражданското общество, за нашата национална сигурност и за какво, за икономиката и за какво ли още не. И това са задачите на работещия парламент и на редовното правителство. Тази програма е добра като една основа, от която може да се тръгне в един процес, нали, за сближаване между политическите сили в парламента и в крайна сметка от този процес да изкристализира някакво мнозинство. Но освен като предпоставка, според мен тя не трябва да се ползва за нищо друго. Най-малкото за някакви ултиматуми, ако сте с нас, сте против корупцията, ако не сте с нас, сте за корупцията. Какво да очаквам от президента Румен Радев в контекста на решението, което той трябва да вземе за изчакване или не за връчване на мандат и особено в контекста на факта, че очаквам решение на Конституционния съд, който може да върне властта на служебните правителства отново в неговите ръце? Ами, според мен най-нормалното и логично от гледна точка на президента е наистина да забави връчването на мандата. Той има възможност да го прави. Конституцията няма определен в крайна сметка срок, така че всички тези разговори, че това искане или тази молба за отлагане са противоконституционни или демократични, са просто политическо говорене и нещо повече. В Конституцията няма заложен срок. Така че най-логичното е, наистина, според мен, президента да изчака решението на Конституционния съд. Това би било логично държавническо решение, защото ние имаме работещо правителство и имаме работещ парламент. Работещ е, според мен, доста силно казано, и причините един законопроект още не влязва. Ето, това е проблем. Така че надявам се нашият парламент и нашите народни избранници в крайна сметка да започнат да работят, да обсъждат комисиите, председателите на комисии и в крайна сметка този парламент да започне да работи. Защото не можем да чакаме. Наистина не можем да чакаме. В крайна сметка се намираме в месец юли. Обикновено по това време се прави актуализация на бюджета. Има наистина изключително важно, както каза и колегата, решения, които трябва да бъдат взети на парламентарно ниво. Така че за мен към момента най-доброто за държавата и за народа решение е този парламент да започне да работи. Зависи, разбира се, от президента, кога ще връчи мандата, кога той ще бъде изпълнен или не, кога ще бъде връчен трети мандат, който ще бъде изпълнен или не, и в крайна сметка ще бъдат насрочени нови избори. Но ако седим и чакаме само това и имаме неработещ парламент, това вече е проблем. В крайна сметка ние сме гласували за тези избраници да работят. А не виждам към момента да се случва каквото и да било в Народното събрание. Господин Илиев.
И аз мятам, че доброто решение за президента в случая ще бъде той да забави връчването на мандата. В крайна сметка няма абсолютно никакъв смисъл ние да препускаме към предсрочни избори. Ясно е, нали, че те са една съвсем вероятна възможност, но аз мисля, че не бива да улесняваме тази възможност. Добре, обаче, ето сега другата гледна точка. Имаме пълен разпад на половината политически партии вътре в парламента. Вие сами казахте, че почти сигурно, че Продължаваме промяната на Демократична България няма да може да реализира мандата. За трети мандат става още по-невъзможно, имайки предвид, че Възраждане има такъв народ, са групите, които са заявили желание да получат мандата. Не е ли по-честно спрямо избирателите? Да отидем още един път на избори, те да прегласуват, да преповторят своето мнение, дали ще бъде също или не, всъщност няма никакво значение, но не и да се лутаме в една ситуация, в която 9-10 месеца не приехме тези антикорупционни закони, няма да ги приемем и за 2 месеца. Това е другото мнение. Не, мисля, че трябва да се положат определени усилия в тази посока. Нали, не може толкова лесно да се отказваме и да предпоставяме резултатите от преговорите и за втория, и за третия мандат и да казваме всичко свърши, хайде да отиваме на избори. Еми, като отидем на избори, никой няма да се яви на избирателните секции. Тенденцията от последните години е ясна. Избирателната активност намалява трайно. Вече и драматично. Тази теза, че трябва да бъдем честни към избирателите и трябва да им дадем възможност те отново да покажат кой какъв да бъде в парламента, тази теза я ползват политици, които искат, след като са стигнали до задъна на улица, искат да преизвикат рестарт на цялата игра и да кажат, нали, ето ние вече сме на чисто, дъската е подредена отново, ще започнем преговорите, ще започнем договорките, ще започнем сделките наново и накрая ще подредим нещата. Ами не се получава. Не работи тази схема просто. 6 пъти. 6 пъти. Не работи тази схема. Така че за да отидем 7-ми път на избори, схемата ще бъде абсолютно същата. Реално играчите в парламента ще останат горе-долу същите, дали вътре ще е величие, което не съществува вече, или няма да бъде, дали ДПС ще бъде представена от 2 различни партии, това няма абсолютно никакво значение. В крайна сметка, единственото важно е, че към момента ние имаме парламент. В този парламент са хората, за които е гласувал българския народ. 20 и няколко % от него. Само, ама това е положението. Толкова стигнахме до урните и пожелахме наистина да дадем гласа си за това, кой ще ни управлява. Но имаме правителство, което в крайна сметка върши своята работа, добре или лошо, това е съвсем различно база за оценка, но в крайна сметка ние имаме парламент и имаме правителство. Трябва да осмислим, че предложението на ППДБ да се този парламент да продължи да функционира, докато не бъдат приети антикорупционни закони, които да създадат една основа за бъдещи избори и за едно бъдещо управление на държавата, в крайна сметка е и компромис на самите тях за това, че те казват, ние няма проблем, даваме нашия кредит на доверие на това правителство. Защото в крайна сметка има правителство, в което те нямат никакво участие. Но казват, ние сме готови, ние не искаме властта, а искаме бъдеще за България. Антикорупционно приемане, полагането на основите на едно бъдеще. Добре, много ви благодаря. Людмил Илиев, журналист и Светозар Желев, Национален център за книгата. Говорихме си за предложенията на Продължаваме промяната Демократична България от 7 реформистки антикорупционни закона, които да бъдат приети при разтеглянето на връчването на втория мандат с 2-3 месеца. Очакваме решението на президента Румен Радев. Очакваме и окончателните решения на другите парламентарни партии. Чухте обаче от нашите интервюта допреди малко. Най-вероятно подкрепа няма да бъде получена от повечето от тях.